Окей. Ха-ха. Какво става тук, брат? Мислиш, че има истински полян в мола. След ме ще почне да се трусиш като гондола. Николай като ме видя и му текна с пола. Май накрая ще ме видиш с да сара гола. Толкова ми е тежък фул, няма спирка. На вилата ще хора с пизито, да кирка. Ей, все едно мой сет е минал през главата. Никога не съм те виждал да се тренираш краката. Ама сега ще е като ми видиш махалата. Искаш пари от вас, ще аз седам с заплата. Щото продавам много мара и трепата. От бягане са изтъркаха краката. Става песен ще направя преврата. Като си обърси и блъскам глава. Аз съм най-добрия, няма и да спорим. Брат, аре мойк вече, аз си че ще говорим. Окей, влизам аз, поправя по-добри хапчета от тавера ми спас. Фанахме женати в Максуда на къспас. Усетихме как припечи филийките пред нас. Ще говоря професионално. Не може ни да косиш викнате батанално. Майка ти е баме, персонално. Как така изкараме повече кинти от Роналдо. Моята кът ме види, почва и тече лигата. Сега да чувам, че никой се еба с нас тримата. Няма проблем, ще го правим само с сливата. Що с твои рими вера убивата. Попитай го детето, защото знам. Защото знаем, че има проблем момчето. Леля Поля даже вика къде ми е хлапето. Толкова изпилен, че се опитах си гърви кашето. Цял сетък им го нося. На колата ми брембо с пирачки ще износя. Пак и пак ще те накося. Ще еба в айс. Сега брат нахранихме тавичи.